това е мястото, където се провеждат обикновено нашите игри, най-вече през лятото. Каним всички, които харесват нашия спорт, да посетят нашите игри, да поиграят. Това е един много социален спорт, много положителен, много креативен. И уверявам всички, които решат да го пробват, че няма да съжаляват, тъй като е много-много интересен. Имаме професори, имаме лекари, имаме архитекти, имаме музиканти, имаме адвокати. От всякакви професии и възрасти ще видите хора. Позволява страшно много контакти. Тук повечето хора идват заради контактите. Всеки може да се убеди сам, ако посети алеите зад Народна библиотека. Изисква се много голяма прецизност и много техника. На пръв поглед изглежда лесно, а всъщност техниката, с която се хвърля, е много специална и много важна. Най-големите майстори в спорта хвърлят с много висока парабола. Топката пада и умира без никакъв откат, което се постига много трудно. С специално фалциране, с специално изнасяне на ръката. А иначе за самия спорт не само всички възрасти обхващат, а обхващат всички социални слоеве и групи. Няма значение какъв си, шлосер, инженер, архитект, музикант. Нашия спорт обединява всички хора и по възраст, и по социален статус. Затова той е толкова интересен и толкова разпространен. Това е един от най-разпространените спортове в Европа и по света. За съжаление, това много малко хора в България го знаят. Нашата мисия като федерация е да го направим толкова популярен в България, колкото и по света и в Европа. Затова приехме да бъдем домакини на Европейското първенство, което ще бъде в края на месец септември в курортен комплекс Албена. Състезанията ще се провеждат в зала. Трябва да подготвим игрищата, спортните терени, които се свеждат да се разтелят няколко тона пясък, няколко тона дребен чакъл, 400 квадратни метра мокет, найлон, дървени гради, чакани много усилена работа. Най-тежко ни е във връзка с финансите. Получихме отказ от Министерството на спорта да бъдем финансирани. Получихме 0 лева бюджет и със собствени сили, благодарение, повтарям, на ентусиазма на нашите членове, успяваме до този момент да се справим с голямото предизвикателство. Още повече, че в Източна Европа за пръв път се провежда Европейско първенство по петанка. Всички досегашни първенства са били в страни като Франция, Испания, Белгия, където имат традиции и където техните министерства отпускат на федерациите им средствата, с които федерациите организират първенството. Каним всички, журналисти, медии, зрители, да подкрепят нашия национален отбор, за да се представи той добре на това първенство. Европейското първенство е за мъже. В един много труден квалификационен турнир излъчихме нашия национален отбор, който се състои от утвърдени и млади състезатели. И се надяваме той да се представи успешно и да защити името на България. България е прекрасна, древна страна. Искаме с този форум да променим представата на европейците за нашата страна и да повишим имиджа й. Много ни помагат местните власти. Общините Каварна и най-вече Балчик много ни помагат при организацията, за което сме им много благодарни.